има ли пожари? Има ли, има ли, има ли пожари? Има ли пожари? Има ли, има ли, има ли пожари? Лъжи за мен си чувала и си се чудила. Така ли е, такъв ли съм? В моя кръг си се бутала и си се фукала, че аз по тебе хлътнал съм. Скандалната ти фигура те прави сигурна, че мисля как да те изям. Не си мисля, че като си пожар и палиш всеки бар, ще бъда твой пожарникар. Играеш го много влюбена, но си възбудена от всяко изкушение. За мен ти си вещ купена, надупена в помещение. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай-дай-дай. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай-дай-дай. Дай-дай-дай. Площадката ми за игра. От теб ще взема всичко да, което искам да, без да имам кака вина. Слушай, батко си малката, пази си тайната, че после да не те е срам. Без нея всичко дразни ме, нарочно прави се, накрая с мене ще е знам. Кака ти е отракана, нахакана, върти ги всички номера. Знае на хляба мекото, курса на еврото във всяка страна. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай-дай-дай. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай-дай-дай. Дай-дай-дай. Но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай-дай-дай. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай-дай-дай. Дай-дай-дай. Има ли пожари? Bye.